Ето, че вече е факт първата интернет телевизия на град Пазарджик, Форти телевизия, Форти медията на Младежки дом Пазарджик. Не напразно стартираме на 1 ноември. Както знаете, днес е Денят на народните будители. Кратка историческа справка сочи, че за първи път Деня на будителите се чества през 1909 година в Пловдив, а по-късно из цялата страна. В периода от 1922 до 1945 година този ден на спомен и признателност е честван официално като общонационален празник. Честването на 1 ноември става отново официално и общонационално с поправка в Кодекса на труда през 1992 година. Инициативата за възраждането на празника е на покойния днес писател Петър Константинов, председател на патриотичното сдружение Мати България. 1 ноември официално е обявен за Ден на народните будители и неприсъствен ден за всички учебни заведения в страната. А знаете ли кои са будителите на нашия град? Вижте ги! През епохата на Възраждането градът преживява икономически и културен възход и се оформя като духовно средище на българщината. Личностите, с които се ознаменува духовното събуждане в Пазарджик, са много и всеки от тях е оставил ярка следа не само в регионален, но и в национален мащаб. Поначало будителска роля се дава на дейността на учителите и първите създатели на училища. Посетихме регионалният исторически музей, за да разберем повече. Безспорно, първото име, което трябва да споменем, е името на епископ Дионисий Агатоникийски. Това е един от най-известните представители на българското просвещение в нашия град. Създателя на първото килийно училище през 1823 година. Това е един изключителен българин, който остава дълго време да живее в нашия град, който става владика тук, ръководител на епископията, и който става един от борците за църковната ни независимост и самостоятелност. Редом с него стои един от радетелите за българска книжовност, Хаджи Найден Йованович. Самият Найден Геров казва, че това е може би началникът на българската търговия, на книжната търговия в българско. По времето, когато все още го няма Христо Геданов, по времето, когато в Самоков Никола Карастоянов смята да създаде своя печатница, много преди това всъщност Хаджи Найден Йованович, отпечатвайки книги с различно съдържание, светско или богословско, той ги разпространява по всичката Словено-България, както той самия се изразява и както той самия се нарича в неговите книги. Той е всъщност първият човек, който започва да отпечатва литографии на наши известни исторически личности, на царе, на български царе. Той е човека, който отпечатва, прави първи отпечатък и на светите братя Кирил и Методий. А на няколко места в научните изследвания срещам и израза, че той е може би и първият илюзионист българин, защото четял от една сръбска книга и показвал по панаирите, заедно с дисагите си, в които носил книгите, показвал различни номера, за да привлича повече посетители, за да привлича повече купувачи на неговите книги. Ние имаме една голяма част от книгите, които Хаджи Найден е издавал и които е разпространявал. Най-напред той е учител в нашия град, след това е учител в Батак, но за съжаление той самия казва, че учителството не беше достатъчно широко за моята душа и затова тръгва с дисагите си да разпространява книжнина, която за онова време е била не само богослужебна книжнина, но и светска литература. Една част от изданията, които той отпечатва, са светска литература. Най-образованият възрожденски дятел в нашия град е Стефан Захариев. Той е роден през 1810 година. Като чиновник в османската администрация, той обикаля редица селища около нашия град и събира редица данни, които са свързани с историята на Пазарджик. Той ги подготвя в своя ръкопис и издава, може би, най-доброто за онова време, разбира се, краеведско изследване, описание на Татар-пазарджишката каза.
по така преценка и по-късно на изследователи, а и по негово време, също на краеведи, това е може би най-пълното описание, краеведческо изследване през този период. Стефан Захариев е дец и на борбата за църковна независимост. В Пазарджик организира прогонването на гръцките духовници от църквата Света Богородица. Активното му участие в църковните борби го поставя на национално равнище в борбата за националната ни независимост. Огромна роля за просветителско-културното изграждане на Пазарджик заема Станислав Доспевски. Рожденото му име е Зафир Зограф, родом е от Самоков и е син на Димитър Зограф и племенник на Захарий Зограф. Завършва Императорската художествена академия в Санкт-Петербург, а след като се връща от учение в Русия, Доспевски се установява в Пазарджик. Той е сред създателите на читалище Виделина през 1862 година. Къщата музей Станислав Доспевски е единственият в България музей, посветен на възрожденски художник. Сградата е построена през 1864 година от брациговски майстори. Къщата е двоетажна, кирпичена, 6 стаи и салон, характерна за периода на Възраждането. Обявена е за архитектурен паметник и е един от 100 национални туристически обекта в България. Най-забележителната личност, която Пазарджик дава на българското възраждане, история и литература, е Константин Величков. Той е роден през 1855 година. Завършва императорския лицей с отлични познания по френски език, руски език, литература. Като ученик прави първите си опити на литературното поприще и през 1874 година е първата му драма Невянка и Светослав. По това време той се представя и като драматург. Той поставя на сцената на турския театър Османие първата българска пиеса, именно пиесата Невянка и Светослав, и това предизвиква небивал интерес сред чуждестранните кореспонденти, а и това е един много важен момент в историята на българското театрално дело. Самия Величков играе и главната роля, ролята на Невянка. Величков е първия българин, който хвърля мост между европейската литература и българския читател още по време на турското робство. Имам предвид, че той превежда класика на френската литература Виктор Юго и ни дава превода на неговата драма Лукреция Борджия. През 1874 година Константин Величков се завръща в Пазарджик и оглавява интелигенцията в града. В неговия дом си организира тайни срещи представителите на просветното дело и на културната среда в града и бъдещите апостоли на 4-ти революционен окръг. Негов приятел е Тодор Каблешков, с когото са работили по организацията на революционната дейност в Пазарджишкия край. Малко пазарджикли знаят, че в дома на Константин Величков е донесена вестта за избухване на априлското въстание. Тоест прокламацията, която тръгва от Копривщица през Панагюрище и тук я донася още един герой от тази епоха, Васил Петлешков. В своите спомени в Темница Константин Величков описва много живо, много прочувствено този момент на прочитане на Кървавото писмо и даване знак за априлското въстание в нашия край. Константин Величков работи и за развитие на театралното дело в нашия град. Той е председател и на читалище Виделина. Той подбира пиеси, които действат много революционно, много патриотично върху публиката по това време и самия той участва много активно. Например, той изпълнява ролята на Карл Мор в пиесата на Шилер «Разбойници». Една роля, за която е мечтал и самия Христо Ботев. Много съществен е приносът на Константин Величков в културния подем на страната веднага след освобождението. В Пловдив, столица на източна Румелия по това време, той работи с цвета на българската интелигенция, сред които Иван Вазов. Избран е за депутат от областното събрание, известно време е бил и директор на просвещението. Много важен е приноса му за откриване на нови училища по това време, както и за създаване на първата българска професионална театрална трупа. Това става през 1883 година. И съвсем естествено театъра сега в последните години носи неговото име в нашия град, както и оформения център пред театъра в Пазарджик. Освен това е активен законотворец като министър на просвещението в правителството на Константин Стоилов.
Константин Величков е човекът, който създава Държавното рисователно училище, днешната Национална художествена академия. Малко хора знаят, че той е художник и създава и живописни творби. По време на Стамболовия режим той заминава за Италия в така нареченото самоволно изгнание, което продължава цели 8 години. Той се установява във Флоренция и в продължение на 2 години учи живопис в художествената академия. Рисува картини и студии. Изучава подробно италианския ренесанс и прекарва дълго време в разходки с галериите на италианските градове Рим и Флоренция. Трябва да споменем, че Величков има много важен принос в българската книжнина. Заедно с Иван Вазов, след освобождението те издават първото българско научно списание. Това става в Пловдив. Наука. Първото българско литературно списание Зора. Величков е сред първите автори в България, които издават детски стихосбирки. Той дава, заедно с Иван Вазов, първата българска христоматия. Както виждаме, той е пръв в много отношения. Просто изключително дълновиден, енциклопедична личност и един, както казват за него, от много малкото истински европейци за своето време. Нашата младеж трябва да знае, че животът само тогава е ценен, когато е вдъхновен от идейност, от стремеж. Само тогава животът е съдържателен и смислен, когато е обзет от идеализъм, когато душите и сърцата трептят за хубавото, националното, идеалното. А това е вложено в образите и творенията на всички уния наши дейци, които будиха нашия народ дните на неговото робство, които го водиха към просвета и национална свобода през епохата на Възраждането и които му създадоха вечни културни ценности през неговия свободен живот. Стояно Марчевски, министър на народното просвещение в правителството на Александър Стамболийски. Кой събужда